Сега се пренасяме към София, защото две години след откриването на новия физкултурен салон в Френската гимназия в столицата, състоянието му е опасно за учениците заради некачествено строителство. Подкожушената мазилка ежедневно затруднява учебния процес в салона, а изграждането на проекта е на стойност над 5 милиона лева, като в него са включени изграждането на нов физкултурен салон, корпус с 9 учебни зали, 3 амфитеатрални кабинета по природни науки и център за лабораторни изследвания. Дали гаранцията покрива всички тези пропуски на строителството и на ремонта, които очевидно и пречат за нормалното протичане на учебния процес в този физкултурен салон? И изобщо защо се стигнало до този казус, ще разберем сега от Върсен Такворян. Върсен, добро утро! Добро утро, намираме се в 9-та френска езикова гимназия в град София, Алфонс Дю Мартин. През 2020 година започва изграждането на новият корпус, а две години по-късно той вече е пуснат с началото на новата учебна година на 15 септември. Обаче през новата година се раждат и новите проблеми. Какви са били те и кога са се появили, ще разберем от Розалина Найденова, заместник директор по учебната дейност към гимназията. Добро утро. Кога се появиха първите проблеми след изграждането на новият корпус тук в Френската гимназия? Ами около 2-3 месеца след 15 септември, когато заваля първия пороен дъжд и прокапа една фуга между физкултурния салон и учебния, новия учебен корпус, което наложи ние да сезираме изпълнителя. Предприеха се някакви временни мерки, които не решиха проблема. Какви мерки се предприеха? Ами, правиха нещо на покрива на залата, слагаха фолио, но това не реши проблема. Едва след няколко наши сигнала, лятото на 23-та година, така по-солиден ремонт се направи. И в резултат капе вече на 2-3 места. Разбираме ли, че след година и половина по-късно, след като вие сте сезирали фирмата изпълнител на новият корпус, продължават проблемите в новият физкултурен салон? Ние сме сезирали фирмата строител, изпълнител на проекта няколко пъти. Когато са се озовавали и са отстранявали неща, които не ни харесват и смятаме, че не са изпълнени както трябва, до там са стигали нашата реакция. Когато няма реакция от страна на строителя, сме подавали сигнали в столична община. Няколко пъти са идвали комисии. Тогава се активира изпълнителя и отстранява някои неща. Последната комисия беше края на май месец. 23-та година с констативен протокол, с срок за отстраняване на нередностите, но това, което и нашият възпитаник господин Бонев вчера изнесе в публичното пространство, беше вписано тогава, още не е отстранено, неща, които са в гаранционен срок и би трябвало да бъдат отстранени от строителя. Възпрепятствали ли са тези проблеми учебният процес? Питам ви, защото преди близо година в редакцията ни постъпи сигнал от родители, които помолиха да запазят анонимност за тяхното дете, което е паднало тук в физкултурния салон и доколкото си спомняме, щупил част от тялото, да не ви излъжа, може би беше ръка. Мисля, че беше изкълчена ръка. Имаше такъв случай, когато течеше силно покрива отгоре. Въпреки инструкциите на колегите по физическо възпитание, някои деца не се съобразяват. Ние бяхме направили заграждения, играеше се само в сухата част. Но все пак е физкултурен салон. Така е. Имаше тогава и някакво своеволие, но така или иначе беше със затруднение дейността в салона, особено в време, в което не може да се използва двора за физически занимания. Благодаря ви много. Сега до нас е и Стефан Спасов, общински съветник от Спаси София. Продължаваме Промяната и Демократична България. Добро утро! Всъщност, вие, това е ваша кауза. От немалко време се занимавате с този случай. Как си обяснявате цялата тази ситуация, цялото това забавяне след новоизграденият корпус? Тези течове виждаме и мухъл в бани
раните и съблекалните? Първо да кажа, че това, което е констатирано като нарушение, е в цялата сграда. Не е само ограничено в рамките на спортната зала, в която ние в момента се намираме. Има констатирани редица нередности, които част от тях никога не са били на практика довършени строително-монтажни работи. В залите има висящи кабели, има необезопасени розетки, има монтирани зле контакти и розетки за интернет. Има редица проблеми, които ние надлежно описахме през изминалата седмица в констативен протокол, заедно с строителя. Но все пак всичко това се изгражда по проект. Кой е изградил този проект? Кой е позволил да бъде изграден този проект? Това е проект, изграден от Столична община, от предишното ръководство и кмета на София. За съжаление, както при всички проекти, които ние наблюдаваме през годините, се озоваваме до ситуацията, в която ще трябва да бъде направен ремонт на ремонта. Изключително неприятно, че става въпрос за инфраструктура, която е свързана с образованието и възпитанието на нашите деца, защото категорично вярвам, не трябва подрастващите да бъдат възпитавани в среда, която се руши или която са инвестирани от нашите пари, тя е очевидно некачествена и нефункционална. Ще има ли санкции към фирмата изпълнител? Ако да, какви и кога ще бъде констатиран протокол за некачественият ремонт? Кога ще бъде възстановен работния процес тук в новия корпус на училището? Констативен протокол, както казах, беше съставен още миналата седмица в края, а той вече трябва да е изпратен към строителите с над 30 или 40 различни констатации с проблеми, които са от различно естество и трябва да бъдат отстранени. Трябва да кажем, че проектът е все още в 5-годишната гаранция, която строителят трябва да поддържа в първоначалния вид обекта. Има банкова гаранция, която е в размер на 100 000 лева и ако след като бъде изпратен протокол с покана той да бъдат предприети мерки за възстановяване на щетите и проблемите, тази банкова гаранция ще се наложи да бъде усвоена и Столична община за своя сметка, в смисъл за сметка на банковата гаранция на строителя, да отстранява щетите. Благодаря ви много. Ние потърсихме и за коментар Столична община, но те отказаха при нас тук да присъства техен събеседник. Затова изпратиха писмена позиция, в която казват, цитирам, че ще бъде изготвен констативен протокол с установени проблеми, които изпълнителят трябва да отстрани за своя сметка в рамките на гаранцията на обекта. Както разбрахме, най-вероятно такъв протокол вече е издаден. Ще видим кога ще бъде възстановен и учебния процес тук в 9-та френска гимназия в София. Надяваме се да няма последици при провеждането на такива часове като физическо възпитание и спорт тук в новият корпус, както и другите часове по другите зали. Колеги, към вас. Върсен, благодаря ти. Не само се надяваме, всъщност това е задължително да се осигури и безопасността на децата, но и най-малко средства са дадени, така че нищо, че заместник кмета, който отговаря и в чийто ресор попада, отказа днес да бъде на пряка линия с Върсен. Ние ще продължаваме да питаме за контрола, който ще окаже общината все пак като възложител.